правя една допълнителна разходка из Хамбург, така че ето тук минавам през един дълъг мост. Е доста така интересно и висок. В търсене на новата станция, където трябва да се видя нафта. На тази, която ходя, в принцип няма днеска. И на някои други места, също в Германия, станциите, липсва нафта. Така че сега ще трябва да преодолея този дълъг мост и другата страна на моста, станцията, където ми казаха, че ще има нафта днес. Тук е порта в дясно, където корабите, да покажа, ето порта, корабите стират с контейнери. Това е порта на Хамбург. Тук е депото, тук влизат контейнерите и после се разпределят камиони. И моята бензиностанция е на която приятелен от